Вече сме във втората част на днешното издание на Бизнес Дейли, на живото тук от студиото в телевизия ВОП. Попадявам се Георги Найдов, издател на списание Бизнес Клуб. Здравей, добър шоу. Здравей. Надявам се, че си тук при нас. Имам удоволствието да представим следващия брой на изданието Бизнес Клуб. Предишния път ти гостува при нас за предишното издание. Сега вече, през февруарския месец, някак си естествено темата е насочена към кой сектор? Виното. Виното, съвсем естествено. Може би, не знам, дали има смисъл да питам дали защо сте избрали тази тема, може би е логично. Да, до някаква степен има логика, тъй като общо взето и в момента и сезона на червеното вино, но все пак има и празници свързани с виното, независимо дали повечето хора празнуват един или другия празник, вино винаги се консумира. Освен тези очевадни фактори, за да избереме такава тема на броя, все пак имаме и някои други неща, които искахме да отбележим и които са свързани с индустрията, особено с винената индустрия. Ще да го покажем изданието. Да. Затова е и така написано малки избис голямо бъдеще, защото реално все повече в България тази индустрия се преобрази и започна да налага повече, да залага повече на качество, не на количество. Отделно започнахме да наблюдаваме създаването на много малки до средни изби, които наистина изключително добре се позиционират както на българския пазар, така и в чужбина. В последните години българските винопроизводители имат 185 златни медала на различни изложения. И в крайна сметка стигаме до момента, в който те са обединени в една браншова организация, която е почти пред разпад. А тая браншова организация... Какво дължи бе това нещо? Някакво противоборство? Да, абсолютно. Дължиме го на някои, да, дължиме го на някои типично нашенски черти. Изпълнителната агенция по лозарство и винарство се бори с това нещо, тъй като има и много европейски средства, свързани с винопроизводството, които тя се опитва да подпомага различни производители да участват и да ги насърчава, но много са малко те, които се осмеляват, защото ако има една стабилна и стегната браншова организация, която да подпомага и да информира хората какво предстои, примерно, в следващия програмен период и как те да се позиционират добре, за да могат да използват едни средства за развитие на своите изби, на своите лозарски масиви, това би било много по-добре за всички. Иначе, определено наблюдаваме в случая момента, в който всеки играе сам за себе си, няма една обединителна организация, която да съветва всички, и типично, пак казах по-нашенски, повече си пречим, отколкото да си помагаме. Ние в този брой реално сме наблегнали на това нещо. Има и обширен материал от изпълнителния директор на Агенцията по лозарство и винарство. Той обяснява за тези проблеми и сме издали една статистика, която може да се види какво произвеждаме през годината, какво остава за българския пазар, какво отива за Какво показват тези данни и в каква посока върви процентно? Процентно върви естествено основно за износ, основно в Западна Европа, но идеята, пак казваме, че точно в нашия фокус започнали са да се позиционират и на българския пазар. И аз забелязвам дори в нашите търговски вериги все повече малки изби, които налагат абсолютно качество. Да, те са в по-високия ценови сегмент, да, което е логично, със сигурност. Но пък забелязваме, че традиционно вече много от българите се насочват и към български бутикови продукти. Защото качеството наистина вече и у нас, не е просто количеството, както може би статирахме разговора. Точно така, да. Така че в броя има много други интересни неща. Стартирахме една поредица, която ще завърши може би след два броя за зелената сделка, която е толкова наболяла в момента. Да. Имаме два броя, сме отделили на различни анализатори така да го наречем, един лагер и другия лагер, защото те са два лагера, нали? Ние ще сложим една шапка на край като един анализ и очакваме, може би в априлския брой, финално становището на държавата по въпроса, тъй като да, доколкото имаме някаква информация, такова нещо се подготвя. Въпросът е, че искаме да го видим и ние с цифри, какво ще бъде така разписано в това нещо. Така е, такъв анализ е абсолютно задължителен, защото говорим за нещо, което кардинално би следвало да промени икономиката. Абсолютно. И да, и това се случи в следващите 5, максимум 10 години, така че нещата са много, много напреднали и ние затова даваме трибуна на водещи анализатори да
видим двете тези, естествено след това е тежката дума да си каже държавата и на тая база да можем да излезем с един адекватен анализ какво предстои следващите години и как ние да се справим с това нещо, защото очевидно на момента, доколкото имаме яснота, единствения, който твърдо се противопоставя на така предложена сделка е Полша. Да, спрямо европейските държави, така изглеждат нещата. Аз отново да се върна на темата с виното. Само европейските държави ли са пазар за нас? Не, разбира се, те са естествения пазар, поред причини най-малкото много по-лесно е продажбата по линия на факта, че ние сме в Европейски съюз, но много хора поглеждат и към руския пазар, с който ние сме имали в годините добри връзки, които към настоящия момент може би не са чак толкова силни. Не са чак толкова силни, а от гледна точка на отношенията и Европейски съюз, Русия в последните по политически причини. По политически причини, естествено. Дори ти много добре знаеш, че и търговското ни салдо с Русия е много малка капка в морето от общия ни брутен вътрешни продукти и от общия ни износ, така че традиционно за момента европейския пазар остава основен и остава най-водещия. Да, естествено има и изби, които се борят с руския пазар, но да кажем, че към момента, предвид това, което казваме като политическа ситуация, руския пазар не е предпочитана дестинация не от българските производители, а по-скоро от руската страна. И маркетинга като че ли се нуждае от подобрение? Видения маркетинг, ако можем така да го наречем. Да, и в последно време се забелязва раздвижване на това нещо, за да не правим реклама на определени изби, които имат участие в списанието, но тези, които ще се запознаят, ще видят, че хората вече започват да налагат определени свои марки от вината с доста по-силно брандиране и доста по-добро позициониране. На много индустрии, не само на виното, маркетинга винаги е куцал, поради простата причина, че повечето от предприемачите или собственици на бизнес или винопроизводители, те не разбират от това нещо, смятат, че това не е толкова важно. Те са експерти в това нещо, смятат, че като произведат добър продукт, той сам лесно се продава. Да, лесно се наложи на пазара, въпреки че в момента в ерата, в която живеем и всичко свързано с индустрия 4.0 и с дигитализация на пазара и социални мрежи и така нататък. Общо взето, може би не един човек, който е свързан с маркетинг, ще може да свърши цялата работа, защото нещата много се профилираха и няма как само един специалист да разбира от всичко, което трябва да се знае за пазара, така че един продукт изглежда добре в очите на потребителите. Да, и говорим все пак за специфичен продукт, не е за продажба на каквото и да е. Друга тема, която така, знам, че имаш позиция, няма как да не те попитам темата. Предполагам, че може би не съм сигурен дали в този брой, но в някои от следващите издания ще засегнете въпросната тема. Говорим за еврозоната. Питам почти всички хора, които по някакъв начин имат отношение, по простата причина, че намираме се в един период, в който очевидно темата ангажира все повече внимание. Популяризирането на мненията за и против се оказва изключително агресивно в последните няколко седмици. Тоест, темата е на масата, макар че може би този дебат трябваше да се случи доста назад във времето. Да, прав си абсолютно. Аз имам позиция. Ние, въпреки отлагането на решението с няколко месеца, бяхме планирали априлския ни брой да е изцяло посветен на еврото, на страните от еврозоната, на различните мнения и гледни точки. Ние ще го направим така или иначе, защото за мен това е неизбежният път за интеграцията на България в Европейския съюз. Каквото и да си говорим, има много негативи, които излагат определени хора, които не са точно съвсем ясни. И затова аз бих посъветвал, може би, Министерство на финансите да си наемат едни пиари, едни специалисти, които да им изготвят една стратегия, която тази стратегия те да изследват стъпка по стъпка и да уведомяват обществото реално какво се случва след всяка стъпка, която предприема правителството, защото правейки някакви неща, които хората ги виждат като един вид нещо се прави с кришум, пак искат да ни излъжат, пак искат да се похарчат пак ини пари. И те, понеже са изстрадали на 96-7 година. Така, още се помни, каза, че мина вече доста време. Мина време, но имаме и по-пресен спомен през 2014 година, така че
хората не го забравят това нещо и ако няма прозрачност и публичност и наистина виждам, че последните няколко дни дори премиера почна да говори за плюсовете в еврото, защото преди това и той имаше някаква по-въздържана позиция, хората няма как да разберат реално какви са плюсовете и минусите влизането ни в механизма ERM2, или, така наречената да. Чакалня. Шега или не, ние може никога да не приеме еврото. Така е, може да останем може вечно да, в този механизм. Да, имаме един пример с Дания, дето се казва, да. И общо взето страните, които и в момента са в еврозоната, те мислят, че са 19 точно. От 27, което нали, някои дават примера, ама вижте, Вишеградската четворка не е приела еврото, да. Защо ние да го приемаме. Да, да, обаче две трети от страните членки на Европейския съюз са в еврозоната. Хърватска вече върви по този път. Мисля, че в момента и там се правят оценки на банковите активи, на да. Така наречените стрес-тестове. Румъния, макар и малко двусмислено, заяви, че също би тръгнала по този път, но чак през 2024 година. Да, те просто са по-назад с изпълнението на мастерските да, критерии. Но в крайна сметка, виж, ако забележим единствено България във валутен борд. Да. Всички други да. Държави са с плаващи валутни курсове и това казахме, че другата валута, която е вързана към еврото, е датската крона. Така че не виждам тук нищо притеснително. Правителството ясно заяви, че ще влезе с този курс, който е в борда в момента в чакалнята и този курс ще бъде прият при влизането ни. Но това влизане виждаме и при балтийските държави може да бъде след 4, 5, 6, да, 8 години. Минималният срок е 2 години, но не се знае също. Да, не се знае. До сега при приемането на нови членки в еврозоната не е имало искане от някоя държава да бъде променен курса на валутата, нали, да. които опасения се появиха. Но нещо друго е хубаво да отбележиме. Ако има някаква стратегия или някакъв документ, или ако няма, съветвам да бъде такъв разработен, как приемането ни в еврозоната би повлияло на малки и средния бизнес. Защото никой не говори... В контекста и на изданието. Да, никой не говори за това нещо. Реално повечето хора казват, ама ние сега ще обеднеем, защото ще приравниме стоките с еврото, а пък заплатите ще ни останат същите. Ама то не е точно така, защото те паралелно ще има и двете валути, така или иначе. И по-скоро нали, може да има и дори един дефлационен момент в това, че ако нещо струва кръгло в лева, струва по-малко в евро, нали, цената може да мръдне с няколко евроцента надолу. Нали, предполагам, че има и спекула, някои търговци ще пробват и нагоре, но той пазара ще го регулира да. Това нещо. Който се интересува от тази тема, нека да прочете малко статистика. Няма някаква кардинална инфлация, кардинална инфлация и някакви спирали такива, които се появяват при страните, които го приемат. Има някакви отклонения, но те са съвсем минимални. Друго, ще облекчиме много бизнеса, всички транзакции, които в момента се превалутират. Да. Дори обратното, дори инвеститорите, които идват в България. Паднаха тези такси, но все пак ги има. Ами някой, ниски са, да, но пак ги има. Някой, ако забележи в примерно и Португалия, и Гърция, дори след приемането на еврото, какво се е случило с инвестициите, тук е въпрос вече на работа на администрацията, естествено на работа на предприемачите, какви инвестиции биха могли да приемат, но определено ще гледат на България с едно друго око. Да, имиджово е плюс. И най-малкото, което е, правим си една застраховка, че каквото и да случи политически, който и да дойде на власт след една, две, три, пет години, ние имаме една застраховка с това нещо. Наблюдавахме го този сценарий в Гърция така. С 2015 година, мисля, че идването на Сириза на власт и така нататък, където еврото беше, кажи речи, котвата, която запази ориентацията на Гърция. В момента дори може да кажем, че въпреки това, което преживя тяхната економика, ние може да ги дадем дори като пример с това, което да, направиха. Да, на практика от нивото, от което тръгнаха преди абсолютно. Няколко години. Доколко знаме от и бюджетен излишък в, точно така, да, в момента. И това също би трябвало да се даде като плюс. Това, че ще загубим национален суверенитет. И един вид, сме го изгубили. Да, още 1997 година с влизането на валутния борд. Чуха се някакви мнения, че спасяваме гръцки, португалски, италиански банки с нашите пари, което пак няма логика, тъй като този механизъм, той в момента е 33 милиарда евро, нашата вноска ще е няколко стотин милиона, мисля, че около 500-550 да. Милиона към този механизъм и най-малкото, което ние ще имаме представител вътре, който ще има право на глас, а пък и, не дай си Боже, защо
то да не се наложи да спасяваме Българска банка. Не, дай си Боже, да. Тогава, може... нали, нещата ще се обърнат, защото ще кажете с парите, нали, немец може да каже също, защо с моите пари трябва да спасявам Българска банка. Така че, за мен нещата по-скоро са геополитически и моята ориентираност винаги е била западна и европейска, така че аз съм твърд привърженик на това нещо и съм сигурен, че това дори би имало много ползи за малкия и средния бизнес, но пак призовам, правителството трябва да има ясна комуникационна стратегия и информираност както на бизнеса, така и на гражданите, за да се избегнат всякакъв вид подсъзнателни размисли и страсти, така да го кажем, относно повечето хора, които си мислят, че някой иска да ги излъжи, някой иска да им вземе пари. Може би естествено хората да имат подобни мисли. Само за финал ще покажа отново новото издание на списание Бизнес Клуб, което вече, както се казва, е на пазара. Да. Георги Найденов ни гостува в тази част, толкова с тази част на Бизнес Дейли. След малко предстоят новините по телевизия Европа и Радио Европа новините сега.